Така, сега. Това е главина кардинал. Миналата година, както се вижда, съм го рязал на чепови като димята. Но нямаше грозди. Затова тази година мисля да го префасонирам на плодна пръчка. И целта съм взел големите ножици. С тях ще отрежа това рамо, защото той без това почти изсъхнало. От тук ще отрежа също. Тая пръчка ще оставя за плодна. Това за чеп. И тази дебелата също ще отстраня. Тази дебелата. От тук. И тук ще оставя втори чеп за резерва. И почвам. Ето какво се получи. Ето е плодната пръчка. Това от горната пак плодна пръчка оставих. Тук оставих един чеп на 2-3 очи. И тук е един за резерва. Всичко останало се отстрани. И се надяваме тази година от плодната пръчка да даде добра реколта, десертно грозди. Кардинал, много хубаво, ранно, черно, хубаво грозди. И така продължаваме напред. Тази главина е интересна с това, че тук дядо ми ще одисал това. На един корен има два сорта грозди. Това е мускат, а това с по-светлите пръчки е димят. Така. Тъй като е на един корен, не се оставя много силно, защото няма как да един корен да ги изхрани и двете, ако ги остави много. Правим ги по-съкратено, муската, както до сега го правихме. Чеп и плодна пръчка, в случая не оставям резервен, да не го натоварвам, и по-късичка плодна пръчка. Ето е старата плодна пръчка. Махаме от тук цялата. Това е чепът от миналата година. От него ползваме за плодна пръчка. Оставяме по-къса. Казах защо. И чепа за до година. А това е димят от същия корен. Него го режа на... В случая оставям 2 чепа само, защото няма сила за повече. 2 чепа с по 2 очи. Това е. И плодната пръчка трябва да се превърже и другото да се изчисти. Така, това е резидбата. Интересното е, че на един корен има 2 сорта грозди. И аз понякога ще одисвам така, 2 различни сорта слагам на един корен подложка. Но аз винаги слагам черно и бяло. Така за пинист тук дядките да ги шашкам после. Ако са фанати двете, ако са фане едното, което са фане, върви, но са фанати двете, рядко става, но и ставало, имам там такива. И шашкам ги тук с черно и бяло грозди от един корен. Така, продължавам нататък. Така, тук имаме пак един димят. Виждаме, съм го оставил на 3 чепа и добре се е развил. Така че и тази година ще го оставя на 3. Тук обаче нямаме подходяща втора пръчка. Затова ще оставя първата. Те ще ги маха. Ето, махам ги. Малко така се удължава, отива нагоре. Но е голям проблем. Ето, режем димята така на 2 очи. Тук премахваме горната и режем пак на 2 очи. Тук същата работа, горната и на 2 очи. Така, превързваме за телта и сме готови. Изчистваме пръчките. И така. Така. Това тук е хамбургски мискет.
е тая малката лозичка. При мен интересното е, че хамбургския мискет, както го пишат в книгите, при мен не се получава, когато го режа на чепове само, не дава грозде. И затова и ние го режа на плодни пръчки. Интересното случай е, че къде е плодната пръчка от миналата година. И двата чепа, които съм оставил, нямат добри пръчки. Ето тази, тук не става за плодна. Тази става единствено за чеп. А тук пак нямаме за плодна. А тази става за чеп, но може да използваме, въпреки че е втора, да я ползваме за плодна. Защото тук има един литораз, който е изникнал. Него да го ползваме за чеп. Така да станат два чепа и плодна пръчка. Така мисля да направя. И режа. Плодната пръчка е премахвам цялата от миналата година. Това, дето не ми харесва, ще го махнах. Тук режа за чеп. Тази ще оставим плодна. 1, 2, 3, 4, 5. Не е много силно, така че повече от 8-9 очи няма смисъл. Ето, режем тук горе. А тази пръчка я оставяме за тук за чеп. Ето, готово. Изчистваме, превързваме. Това стана малко ниско, ама ще видим как ще го вържим тук. И така. И плодната пръчка трябва да изкривим. И сме готови. А следващото, право ще го отрежа и него. Това мисля, че това е мускат. И той се реже така. Тук виждаме, сме оставили плодна пръчка, явно не сме имали откъде да пуснем и съм я оставил от тук. Ще я махнем. Това би трябвало да е нова плодна пръчка, но виждаме, че не е подходящо. Мисля да оставя тази плодна пръчка за плодна. Тази ще премахна. Тази ще оставя за чеп и тази за чеп. Ето това. Режа от тук. Режа тук. Тук за чеп. Тук за чеп. И тази за плодна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ето тук горе някъде. Така, изчиствам пръчките, вързвам плодните за долния тел и сме готови. Така, ето какво се получи. Това е хамбургския мискет. Ето един чеп. Ето го втория чеп. Плодната пръчка е превързана към тела. И това муската. Един чеп, втория чеп тук и плодната пръчка превързана към тела. Така, минаваме нататък. Тук не знам защо не има празно. Ще го попълним такъв сорт. Така. Това беше някакво бяло грозде. Също не му знам сорта. Интересното тук е, че по невнимание миналата година, когато огъвах, щупих тук плодната пръчка и се вижда, че тя е изсъхнала, от нея нищо не е станало. И от тази главина при гроздобера не съм взел почти нищо. Сега ще внимавам много плодната пръчка да не щупя. Мисля да оставя от коя страна. Може би от тази страна ще оставя плодната пръчка. Или от тази. Не, тази се огъни по-лесно. Тази ще оставя. Ето, тук е чеп. Тези се махат. Плодната пръчка 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Истина пъпки. Така. И тук оставям само чеп. Всичко друго се чисти. Ето, тук и от тук. Старата плодна пръчка, дето е изсъхнала и нея е махане. И това. Тук за чеп. 1, 2, 3. От тук някъде. И това е.
Почиства се пръчките, тази подна пръчка се вързва и главината е готова. Ето как се получи. Там е единия чеп, подната пръчка. Тук е другия чеп. Превързах с този парцал. Подната пръчка вързах и нея. И продължавам напред. Това е млада лозичка Мерло. 3-4 годишна. Сега ще я направя нея на плодна пръчка и чеп. Ето го. Режем от тук. Махам тая корната. Тук оставяме на 2-3 очи един чеп. Тъй като ще само един, мога да го оставим на 3 очи, за да има пръчки за до година. И тая плодната няма да я правя много дълга. 3, 4, 5, 6, 7 да кажем. И така, превързваме го и сме готови с тази пръчка. Следващата е русалка 3. Русалка 3. Много хубав сорт без семки. Десертен, черен. И това е млада лозичка. И нея ще направим така. Ще премахнем тук тези излишните неща. Това тук отдолу също не трябва. От тук ще оставим за чеп. Тай на 2-3 очи. И тази за плодна. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Айде до тук 7. Превързваме ги, изчистваме и сме готови. Следващото е димят. Пак димят. Тях няма да ги снимам. Имам вече такива в архива.